чиста игра на Виктор Попов, само че Крустоянов стига до топката. След това удар, брилянтно попадение с левия крак. Кукула зашеметява Георги Георгиев с прекрасен удар. Виктор Попов остави Крумстоянов да центрира. Оттам нататък и нападателите на Берона бяха достатъчно добре покрити и зарали са напред в резултата. Може да има известни претенции и за нарушение към Виктор Попов, макар че той потърси единоборството. Берона успокои своята атака. Центриране, удар с глава, 2-0 за Берое. И отново гола на Кукула. И отново центрирането за попадението на Берое идва от лявата зона. С трима централни бранители играеш и позволяваш при центриране от игра Кукула да бъде свободен в собственото си наказателно поле. Не трябва да се действа по такъв начин и Черно море го разбра. Цветомир Панов в крайна сметка бе най-близо до Кукула. За Ибрахима Конте, ще видим. Октавио, топка за Лион Фаула. Лион Фаула и Георги Георгиев. Фаула играе с нея. Георги Георгиев е на тревата. Как ще продължи това нападение? Минчев стреля 3-0. 58 минута. Втори пореден матч в Стара Загора за Иван Минчев с попадение. Преди около 3-4 месеца Черно море загуби с 0-3. Сега резултатът е такъв, но има повече от 30 минути футбол. Абсолютен хаос. И отбраната на моряците. Сигурно ще е правилно твърдението, че Даниел Димов е най-добрият защитник на Черно море, но замислете се и за друго. Не просто защото е капитана на този отбор. Ако се вгледате, попаденията не идват случайно, бъдете сигурни. Ще има ли още едно такова? 4-0! Трудно може сякаш напоследък да има двубой, в който Лион Фаул да не се разпише. Прави го. Този път Виктор Попов изостана. Наложи се един от централните бранители да излезе от линията. Останалите двама не успяха да покрият Лион Фаул. И така стана 4-0. Асистенцията на Крум Стоянов. Втора за него. Ясно е, че при 4-0 ще има много бляскави индивидуални представяния, но